клипса на лопатката. Защото се чака поне 50 години да си я носи в дясна ръка. Покажете му коя е дясна ръка. Ей, това е дясната. А в лявата ръчичка ще държи е тая метличка. Не моли ли ще трябва да падна в лявата? Не моли, може, чакай, не прави го. Това ги спукате ми, там сте ги. Когато мълчат да ви дей като няма, а? Само секунда. Клипса, за да му го върна на пахката, да се го сложи и малко да миряса, ще трябва по някакъв начин да му умилостови. Това вече звучи страшно. Защото аз имам да му го връщам и е сега му го върна. Е това, приятели, виждаш ли? Е това. А е това ли да не горчиме? Това не ходим вземиш. Дай го. Горчиво! Павле, ари го! Горчиво! Горчиво!